малко гъста по-рано да хванеме, защото ти влизаш на спирачка, пускаш ето там някъде, но реално гъста я хващаш чак в средния конус. Да. Искаме ето там при първа, щом пусне спирачката, да хванеш, да държиме тази скорост, която сме създали, разбираш ли? Защото в този момент, в който е тук го държиме мотора, той губи скорост, оттам се изправя и губиме цялата инерция. Ето free play. То си е нормален, да. Не е много, не е малко, даже към малко върви. Така че си е нормален, просто самата газ е много тегава. Твърда е малко самата газ. Ама няма проблеми, здесь просто е до такова. До свикване повече. Защото нали, точно това е обиране на... Да, мислиш, че не трябва да го има ли фриплей? Да. Не, трябва да има леко фриплей. Това като на ендурото, примерно. Това видя ли скоко? Там има. И там е много. Там е много важен, защото реално от скоковете и такова, то реално е така ти прави ръката, докато подскача мотора. И там ако няма това нещо, то ще прави така постоянно, разбираш? Това го обира тия работи. Така че е важно да има, въпросът да не е много. Трябва да е минимален. Въпрос, че от спирачка, докато обира то фриплей и да. Предобрям с гъста, не мога да му фана точно колко е. Да, трябва да го фанеш, това е много важно, защото всеки мотор си индивидуално. Той е така, той е така. Да. Всеки първоначалната газ му е различна горе-долу, където тръгва да поема и тия работи. И трябва да си го познаваш много добре, защото тук нито дадеш много, нито малко. Трябва 3-4% да хванеш, колкото задържи скоростта и да стабилизираш мотора. Точно и да продължи мотора. Айде да видим. Сега само по скръскване опира нищо. Така, това е добре. Усещам, че е малко по-добре работа. Така. Дай се наведи хубаво. Първо да направим мотора.
десния сме надолу. Тук Но- в десния стана почнаха по-добре от левия да стават нещата. И ако фикса на центъра, Да? левите са ми по-добри, защото генерално Аз ти говоря като позициониране на крак такива работи. Тук са на десния си стъпил по-добре и по-хубаво. На левия малко ти стърчи кръка извън степенката, но ще го поправиш, това не е проблем. Значи няколко пъти така тръгна да отближаваш коляното вече. ага, Горе-долу е толкова не става. вече е много това. Ама това е до отварянето на крака, разбираш, ти с един и същи на кой в момента, ако отвориш крака, ще пипнеш коляно. От това зависи. Да отворим. Но това искам сега, да пробвай да седне съвсем леко по-напред. Това искам да усетиш тук в задната седалка. Сега седях е така. Тук имаше 3 пръста от задната седалка. Като си вътре в завоя. Ага, като се наведа и седирка, да. Да, искам като се наведеш и изнесеш тази буза, където седи на седалката, да усетиш и задната седалка. Ага. Разбираш? За да мога да вкараме и горната част още малко повече. Добре. И крака колко да можеш искам да го отвориш. И това не е много пластичен този крак. Не си мисля, че съм Абе, толкова цялата пластика. тя го сложи да видим. Тук не стигна на секунда. И аз го сложим тук на крака и аз сега станам. Държа го аз мотора, спокойно. Изкарай си го за хубаво, като седалка. Още го изкарай, още го изкарай. Още го изкарай. Ете, така, ако го отвориш е перфектно, само че ти така не го изкарваш. Ти си е така в движение, разбираш? Това сме така. Да, Да. така си. Е така трябва да си. Разбираш ли? Добре. Това е много важно да го пречупим с коляното в един момент, защото Много упражнения, дигам гащите догоре. виж тук много такива физически има. Трябва да си е така като патица. Да, ама като ме стяга тук еластика и... Опъваш колко можеш. Колко можеш го опъваш. Сега Сравнително като добре ги са дигнах ти. нагоре, би трябвало още малко да Да. Да, сега реално гърбицата няма да ти пречи. Да, защото допреди малко пък беше Да. надолу заради гърбица. Да, бе, то не е на беда. Аз се боря с екипировката, хората идват тук да се учат да карат. Да ти кажа, доста хора са така, не се притеснявай. Екипа си е много важно. Аз е така, ако се кача да карам мотор, аз не мога и Не можеш. 10% от това, където карам да карам мотор. Аз и психологически, като не съм подготвен. Да. А тук всичко е в главата, нали знаеш? Айде, още няколко и ще спираме. Добре, здрав. Враткам още няколко. Само с кръка искам да изтвориш колко. И ще видим как се случи.